обичам живота. Защото всеки ден ти предоставя нов шанс да започнеш наново. Абсолютно всичко, с което искаш да се захванеш. Да правиш каквото и да е. Имаш пълното изобилие на цялата земя и ти можеш да правиш това, което искаш. И ако се провалиш, събуждаш се на следващия ден и започваш отново. Отново и отново. Точно това е хубавото на живота, защото той не спира до тук. Той продължава. С всеки изминал ден. Напоследък забелязвам, че сме се забързали толкова много в живота. Нямаме време да спрем, да се огледаме, да обърнем внимание на хората, които обичаме и да прекараме време с тях. Нямаме това време. Нямаме време за себе си, нямаме време за нищо. Когато трябва да ходя на работа, аз бързам. Бързам, за да не закъснея. И какво като закъснея с 2 минути? Нищо. На следващия ден пак се събуждам и пак бързам. Защо? Защо е всичкото това бързане? Не може ли просто да се отпуснем и да изживеем този ден, да се насладим на момента, който имаме тук и сега? Забелязвам, че комуникацията ни се изчерпа. Хората се страхуваме да комуникираме. Страхуваме се да кажем кое не ни харесва и как се чувстваме. Срамуваме се от нашите чувства и ни е страх да ги изразяваме. И казваме, че трябва да ги прикриваме. Но не, ние сме хора. Хора сме. Трябва да ги изживяваме тези неща. Трябва да изпитваме чувства. Любов, щастие, тъга. Това са нормални чувства, защото ние сме човешки същества. Толкова е интересен целият този живот, целият този процес на израстване, защото аз наблюдавам много добре мислите си, какво се мисля в главата, какви мисли влизат тук и е много важно да не допускаме каквито и да е мисли. И когато сами се усетим, че мислите не са позитивни, а напротив, те са негативни, е много важно как ще се обърнем към тях. Толкова е хубаво, че човек може сам да помогне на себе си, може сам да се усъвършенстваш, като се даваш любов, когато винаги учиш нещо, винаги приемаш знания, винаги си отворен към нови неща, към нови хора, към нови запознанства, към нови места. Това е изключително полезно за теб самия. Защото през годините ти ще израстваш толкова много, ще се сблъскваш с толкова много неща, ще смениш приятелите си, ще смениш средата и това е нормално, защото това е част от твоето развитие. И всичко това е толкова красив процес, но много малко хора го осъзнават това нещо. И аз искам да го споделя, защото всеки Божи ден аз съм благодарна за това, че имам шанса да се събудя и да направя нещо за себе си, да направя нещо за моите близки. Всеки ден аз се събуждам и имам нов шанс да подобря себе си. И в нашето забързано ежедневие, ние хората забравяме за тези неща. Колко е хубаво да си жив, забравяме да живеем, забравяме да чувстваме. Ние ставаме едни роботи, без чувства, без емоции, без нищо. Когато човек израства, е напълно нормално да прекрати контакт с старите си приятели. Това е нещо изключително нормално. И не трябва да се чувстваш гузен за това, защото ти трябва да направиш място за нещо ново, което тепърва ще дойде в твоя живот. Ако в случая стане така, че трябва да прекратиш контакт с твои приятели, които очевидно не са за теб, защото виждаш, че няма никакво развитие сред тях, просто го направи. Повярвай, просто го направи. Ще се чувстваш много по-добре, защото когато освободиш място за нещо ново в твоя живот, определено то ще дойде. Просто не бързай и се довери на процеса. Много пъти са ми казвали, че съм изключително позитивен човек и как го правя, а всъщност тайната на всичко това е
да бъдеш благодарен за това, което имаш и да се радваш на дори малкото, което получаваш в живота си. Защото това е тайната, това е дара на всичко това. Любовта, която даваш към себе си и любовта, която даваш на хората. Когато ти сам се даваш любов, ти я излъчваш и хората го усещат, те го виждат твоето излъчване и съответно правилните хора, които вибрират на твоята чистота, ще се привлекат от теб. Отново излизам с заключението, че живота е прекрасен и толкова хубаво, че случките, които ти се случват с всеки изминал ден, те учат на нещо за живота. И това е нещо прекрасно. Тези уроци ти не можеш да ги прочетеш в една книга и да си кажеш, да, ясно, научих се. Не. Всичко се случва, когато го изживееш. Така че живейте го този живот и бъдете благодарни за него.